С празнична програма и много усмивки на лицата на деца, родители и учители от детска градина Юрий Гагарин посрещнаха своите чуждестранни гости от Латвия, Португалия, Италия, Румъния и Турция. Повод за събитието е работните срещи с партньорите по проект Малки любители на природата по програма Еразъм Плюс, а главната цел е децата да прекарват повече време навън. Последък се забелязва тенденцията децата да стоят повече пред телевизора, да играят електронни игри. Затова ние заедно с колеги от още 5 държави се обединихме и подготвихме проекта Малки любители на природата. Целите на този проект са да изкараме децата навън сред природата, да възпитаме от тях знания, умения и навици да се грижат за растенията, за животните и да прекарват, най-вече да прекарват повече време навън, на открито, сред природата, за да растат здрави и щастливи. През предстояща седмица екипът на детска градина Юрий Гагарин ще представи традиционния за региона розобер и розоварение, а партньорите ще се включат в различни работни дейности съвместно с малчуганите. Предстои ни в етнографския комплекс децата да представят розобер и да бъде направена демонстрация на варене на розово сладко, розова вода. Предстои да запознаем нашите гости с забележителностите на града. На 1 юни, Международния ден на детето, сме подготвили игри съвместно с нашите гости от проекта тук на територията на детската градина. Предстои ни също посещение на ритуал Розобер в село Розово, посещение на етера, така че мисля, че това е една доста богата програма, която сме подготвили, за да видят, макар и много малка част от красотата на Казанлък, точно по време на празника на розата. Мисля, че това са едни от най-цветните, най-уханните, най-прекрасните дни за Казанлък. За ползите от международния обмен сподели и координаторът на проекта от Латвия. We are happy to be in Bulgaria. This is our third meeting during the project Little Nature Lovers. Ние сме много радостни, че сме тук в България и ще работим заедно по този проект. Това е една страхотна възможност за всички участници да научим нови, полезни и интересни дейности и познания, за да ги предадем на децата и да ги възпитаме да проявяват любов към природата, да обменят знания за биоразнообразието в различните страни в Европа. Изключително се радваме, че ще имаме възможността да научим повече за розопроизводството в региона. Искрено благодарим на нашите домакини за топлото посрещане. За бъдещи екипът на детска градина Юрий Гагарин и партньорите са категорични, че ще продължат да обменят добри практики в сферата на образованието, културата и екологията.